Уважаеми сънародници, в 8:10 часа тази сутрин имаме инцидент, нахлуване на дрон в българското въздушно пространство и взривяване на дрона на 100 метра навътре в българската граница от посока Румъния. Това става в непосредствена близост до компресорната станция на Румъния, 200 метра от място на взрива, на 200 метра от бившият контролно-пропускателен пункт между България и Румъния на Кардам, на 1000 метра от нашата компресорна станция на трансбалканският газопровод. Шум от този дрон е регистриран от гранична полиция в Румъния и след това е чут силен взрив от граничният полицейски наряд генерал Тошева, който е в този район. Идентифицирано е веднага мястото на взрива на дрона. В момента там се намират отряди от гранична полиция, от националната полиция, от Министерството на отбраната, които в момента установяват типът на дрона. Районът е отцепен, няма поражение по хора, по сграден фонд и инфраструктура. Това, което можем да кажем е, че в румънското въздушно пространство не е засечен, не е идентифициран този дрон. Нито в нашето въздушно пространство. Знаете, че идентифицирането и борбата с тези дронове е голямо предизвикателство. Нямаме и информация и от комбинирания център за въздушни операции в Торехон, който следи въздушното пространство над цяла Южна Европа. Така че в момента са взети мерки, отцепен е районът. Ще установим, правим всичко възможно да установим типът на дрона. В резултат на това, което се случи преди 2 седмици в Румъния, бяха свалени 3 дрона от тип Шахед от военно-въздушните сили на Румъния. Ние реагирахме веднага, така че Министерството на отбраната усили способностите за радиолокационно покритие и наблюдение в този регион, пребазили сили и средства за борба с нисколетящи нескоростни въздушни цели. Продължаваме да следим обстановката, да засилваме наблюдението, а след този инцидент ще пребазираме и сили и средства на гранична полиция за засичане и борба с дронове от границата с Турция към границата с Румъния. За малко повече подробности за предприетите от нас действия ще дам думата и на министъра на отбраната господин Стоянов. Пространство се охраняваше по традиционната схема с самолетите МиГ-29 и зенитно-ракетни комплекси. От 9 часа на 31.07. в резултат на случващото се в Румъния и свалените дронове от военновъздушните сили на Румъния, усилихме наблюдението в въздушното пространство, както и охраната в въздушното пространство, чрез разполагане на допълнителни сили и средства. Зенитно-ракетен комплекс, вертолети Кугър, самолети Су-25. Усилено е радиолокационното поле с допълнителни радиолокационни станции на съответните радарни постове. Продължаваме в момента да носим такова дежурство в готовността, която е заповядана съгласно заповедта на началника на отбраната. В допълнение, взети са мерки за засилване на наблюдението, бдителността и охраната на стратегическите обекти на територията на Република България. Следващата седмица, в началото, ще има Северноатлантически съвет, където Полша ще представи информация за случаи с балистични ракети над нейна територия и останки от тях. Румъния ще предостави информация за дроновете, свалени над нейна територия. България, съответно, ние ще поставим информация и въпроса за инцидента с този дрон, взривен в българска територия. Още веднъж казвам, на 100 метра от границата с Румъния. Въпрос имате ли? Господин Радев, въпрос от BTV. Какъв точно е бил дрон? Има прави цивилен или военен? Ясно е, че все още детайли. Цивилен или военен? И какви допълнителни мерки ще вземете за охраната на стратегическите обекти? В момента имаме вече снимков материал от този дрон, тъй като, разбира се, той е пострадал от взривяването. Не можем да кажем още типа на дрона. Изследва се. В момента, в който разберем, ще ви уведомим. Но не е дрон играчка.
Това е по-голям дрон. Пак казвам, по данни от на граничните служители, които са били в района, чул се е силен взрив с черен дим, паднал е в слънчогледова нива и надявам се скоро да разберем типа. По отношение на стратегическите обекти има съответно указания, спуснати и от ДАНС до всички ведомства. Засилена е охраната и там, където имаме способности за противодронна защита, те са активирани. Въпрос от БНТ. Смятате ли, че това може да е някаква целенасочена атака и дронът пренасял ли е нещо? Има ли такава информация? Не можем да отговорим на този етап, но едно е сигурно, дронът е имал солидно количество взрив, за да се чуе на разстояние и да се издига този черен дим. Други въпроси? БНР, въпрос от БНР. Казахте, че не е бил засечен. Защо? На какво се дължи това в нашето въздушно пространство? Ще ви отговорим. Той не е засечен и в въздушното пространство на Румъния, не е засечен и в нашето въздушно пространство по една проста причина. Тези дронове са трудно за засичане поради малкият им размер. Второ, когато летят на малка височина, не може да бъде осигурено такава гъстота на радиолокационното покритие, което да гарантира засичането на нисколетящи, малоразмерни въздушни цели. Това е предизвикателство. Както знаете, години наред се бави процедурата за доставка на модерни цифрови триизмерни радари. Министерството на отбраната прави всичко възможно да ускори процесът на тяхната доставка. Но ще трябва да почакаме още. Други въпроси? Имате ли данни, извинявайте, че втори път се намесвам, дали има и други дронове, дали е бил един този дрон или имало евентуално и други? За сега има информация само за един дрон. Ако намерим нещо повече, разбира се, ще ви информирам. Приятен ден!